Здравейте на всички, Ники Василев, Chicago.bg. Загасахме тук на магистралата, станала катастрофа и веднага използвам възможността да направя една тренировка по суплес. Ето и двете страни са затворени. Полицейските коли, пожарните минават в насрещното от другата страна. Train to win! Суплес! Ето линейките се връщат една по една. Дано няма сериозно пострадали. Ето полицията се връща. За съжаление още линейки се връщат. Тази може би е шеста. Не можах всички да ги снимам. Дано няма сериозно пострадали. Коловачката се връща празна, интересно. Този камион е пострадал. Виждате отпред. От ваше ляво. Фара му е мачкан. Явно е била сериозна верижна катастрофа. Но все още се движи човека. Слава Богу. Ще може криво лево дано да се прибере. Този имал късмет, нищо му няма. Шофьора беше в добро настроение. Махна с ръка.
този камион се прибира без ремаркето. Явно не се обърна по пътя. Явно от другата страна вече се отпуши, защото виждаме колона коли отзад, не са само камиони. Yeah, just stay home. Yeah. Do you know what's happened out front? Just a bunch of wrecks. Oh, how many inside in the accident? There's several up there. Yeah. So Oh, we're working as fast as we can to get everything cleaned up and get the roads open. Any health problem with the people? Not that I've heard over the radio. Looks like we got some movement going finally. So Okay, thank you, sir. thank you. Не ми го превежда, не знам защо програмата на български язик, затова на 2 на 3 само на английски, който не разбира. Човекът каза, че са били няколко катастрофи и по радиото не е чул да има, питах го, нали, дали има някакви пострадали. Той каза, че по радиото не е чул да има сериозно пострадали и че пътя се отваря и така, и тръгваме. Ето и от другата страна.